пак да повторя, специален поздрав за господин Рубарчето, той се знае защо. И тук сме с Beta Future, или по-точно едната половинка на Beta Future. Да, другата е папката, той не трябва да е. Надяваме се, че за следващия път. А, така, ти си ми обещал, че той ще ни донесе подаръци от Италия, нали така? Да. А, така. Между другото, точно в... Да, и аз сега да го използваме това нещо. Точно в момента слушаме, или не в момента, да, или сега навлиза, е... слушаме ремикс на Тиесто. Как така стигнахте до това да направите ремикс на Тиесто? Ами просто изкефи ни песента много и вече се получи ремикса и така. Готин стана. Точно. Иначе също наскоро издадахме за испански лейбъл Anticlockwise. Да, ти спомена нещо, че сте в страницата на DJ Mac Испания. Да, точно така, което е доста яко. Появихме се в DJ Mac Испания преди няколко дни. За Pirate Station Русия, също някакъв диджей просто избрава една от парчетата. И се появя, това е може би най-голямата станция за Drum & Bass в Русия, което е много яко. А в момента гледаме ваше официално видео. Откъде дойде цялата идея за това видео? Вие доколко сте замесени в неговата подготовка? Ами, значи видеото си го направихме сами, той е креатив. А пък ние направихме монтажа сами. Песната е че част от предишното ни EP Void, което излезе юли месец миналата година. И така, общо взето, това е за клипчето, което е доста готино, доста красиво визуално. Музиката е по-дълбока, малко не е типичният такъв, нали, здрав drum and bass party, ами е по-скоро да си го слуша човек вкъщи, да чилва и... Много летен вайб има така, да, като гледам. А вие как се заребихте по това да продуцирате музика? Ами аз се занимавах с диджейство от много години, от вече 10 години някъде в Испания. Ние двамата живяхме в Испания много време, там се запознахме. А пък също организирах партита и така, докато пък Павката, той се занимавал с свиране на китара, продуцирал е. Срещнахме се и се получи доста добре, нали, цялата комбина. И в крайна сметка решихме да се върнем тук в България и да си направим студио. Година, да, направихме си студио и сега продуцираме здраво, организираме разни участия и така. А къде може да ви видим на парти, между другото, защото аз съм много навита вече да посетя нещо такова? Ами следващия път, като дойдем, ще ви кажем, в Маймунарника ще има парти, но има време. А, така. Да, аз подочух, че ще бъде в края на юли месец, така че със сигурност ще ви видим отново в студиото, както ще ви видим и на Gaming Tuesdays, за които вече от доста време се говори. И така, нямаме търпение да те чуем отново. Както каза, хората много добре реагираха, аз много добре реагирах също на това. Спечели си нова, малко нови фенове. И се виждаме скоро пак. Да, надявам се, че скоро. Всичко най-добро. И се връщаме към Роро за малко-малко наградки.